Дами и господа, след 3 изключително напрегнати месеца, след огромния път, който нашите финалисти изминаха, вече имаме първият победител във VIP Dance. България каза финалната си дума, сега предстои да разберем кои са любимите танцори на България. Ще кажем по нещо и за двата отбора. Това, което категорично може да се каже за отбора на Мария и Боби, Раул и Кремена, е, че те спечелиха сърцата на публиката. Те спечелиха вашите сърца. Защото показаха как може да се работи и как може човек да се забавлява. Защото показаха, че знаят как може да бъде сериозен един амбициозен човек и въпреки това да се усмихва. И как може да прави удоволствие от работата. Вие спечелихте сърцата на хората, защото показахте, че можеш да бъдеш успешен, без през цялото време да бъдеш претенциозен, без да заявяваш висока цена на това, което правиш, без да претендираш биографията си, само заради това, че знаеш как се работи и знаеш как се забавляваш. Вие наистина спечелихте сърцата на хората в България. Сега само да кажа нещо, и то ги печелихте ден след ден, за да стигнете до днешния ден, когато буквално този хубав бял паркет го изкъртихте. И заслужихте аплодисментите на всички пред телевизорите и в тази зала. Сега искам да ви помоля за силни аплодисменти за отбора на Райна и Фери. Защо? Защото те още от началото на това предаване по най-открит начин влязаха и заявиха, че влизат в това състезание с идеята да го спечелят. Защото те успяха да намерят време между наистина стотиците си ангажименти да идват тук, да танцуват, да репетират изключително дълги часове, без да крият жаждата си за победа. Единствените, които от начало до край заявяваха, че да, наистина интересува ги победата във VIP Dance. Както вече много пъти казах, те пренебрегнаха много ангажименти, много лични ангажименти. Много ангажименти, които биха им наистина казано, биха им донесли дори, ако искате, финансово благополучие, за да дойдат тук и да забавляват хората, да забавляват себе си и пак повтарям, да заявят от началото, че искат да спечелят това предаване. Аплодисменти за тях. Въпросът е друг. Какво ще предпочете България? Откритите хора, които от началото дойдоха и заявиха, че искат да спечелят това предаване, които няма как да избягат от своята популярност, или хората, които наистина демонстрираха изключително забавление в това шоу и демонстрираха, че наистина човек може да живее два живота. Един, който е абсолютно смешен, наивен и забавен, и друг, който може да бъде превърнат в истински професионализъм в репетиционните зали и на този бял дансинг. Райна и Фери, България не обича прекалено амбициозните хора. Боби и Мария, България обича да се забавлява. Вие и дадахте забавление, но вие спечелихте VIP Dance! Райна и Фери, вие печелите първия сезон на VIP Dance! – 58,7% за Райна и Фери, 41,3% за Боби и Мария. Колега, дали е време да сложим точката? Аплодисменти за първия шампион в първия сезон на VIP Dance България, Райна и Фери! Аплодисменти, разбира се, и за Боби и Мария, и за всички отбори, които дадаха всичко от себе си на този дансинг. Ами давай, колега! Освен това, голямо бижу нашата купа. Сега всеки от вас също така получава подарък, предоставен от Трефан България. Чакай да давам подаръци, щом така ги казваш. Нещата и букети
Не знам за кой ще букетите. Много ми е трудно. Дами и господа! Трябва да получите вашите подаръци. Заповядайте. Ето. Заповядайте подаръците от Рефан. Айде. Дами и господа, най-голямата танцова арена на България гаси осветлението и затваря врати. Това беше Този път има и за мъжете букети. И така, сега искаме да благодарим на всички, които взеха участие в този проект. На нашето невероятно жури, благодарим ви. На изключителните ни професионалисти и, разбира се, на всеотдайните звезди. А ние двамата благодарим специално на вас, зрителите, че ни изтърпяхте глупостите цели 3 месеца. Отборите ви благодарят за подкрепата, която им оказахте през цялото време. До голяма степен вие им донесохте, им дадохте сили да издържат всичко това. Тази благодарност, разбира се, ще бъде осребрена, защото един от вас ще спечели чисто нов Citroen C3 Picasso. Това ще се случи в сряда в предаването на Кафе по Нова телевизия. Искрено се надяваме за вас тези 3 месеца, така както и за нас, и вие да сте преживели емоцията от танците, която изпитахме всички ние в това шоу. Това беше всичко от нас. Ако ви липсваме, което силно се съмняваме, знаете къде ни намерите. Чао! Благодаря ви! Мръсни танци. Савой. Чиста водка.